Super Cross Sofia и КАТ анонсираха началото на сътрудничеството им в рамките на националната кампания за сигурност, безопасност и отговорност на пътя. Кампанията се провежда под мотото „Сигурност в състезанието, отговорност на пътя“ и е насочена към повишаване на отговорността на водачите към безопасно движение по пътищата през летния сезон. Инициативата ще е активна от месец август и ще продължи до октомври 2015 година, когато статистиката сочи, че рязко нарастват злополуките с мотоциклетисти и мотопедисти, което налага нови мерки за контрол и превенция. Целта на партньорството е да се ограничат предпоставките за пътни инциденти през активния мотосезон и да се насочи вниманието на мотористите към практическите препоръки на пътна полиция. Служителите на реда препоръчват водачите и техните спътници винаги да карат с предпазни каски и екипировка, да планират маршрута предварително, когато се движат в групи или на дълго разстояние, да се движат със съобразена скорост и да спазват закона за движението по пътищата и да бъдат толерантни към всички останали участници в движението. Две думи за самото състезание. Суперкрос София е единствено породи състезание, което ще се проведе в София. То е част от световен формат, който в момента е едно от най-атрактивните състезания с офроуд мотоциклети. Състезателите, които участват в самото състезание, са звезди от най-високо ниво в самия спорт. Голяма част от тях са американски състезатели, тъй като там се заражда и самия спорт. Оттам нататък това, което ние решихме да направим и смятаме, че е правилно, хора, които прекарват по-голяма част от съзнателния си живот върху две колела, да дадат един наистина добър пример това как трябва да се управлява мотоциклет, как трябва да се взимат предпазни мерки за всичко това нещо и нещо, което те правят в ежедневието си. Тоест, начина по който те се забавляват и забавляват самата публика в състезанието е различен от това как трябва да протече едно каране на мотоциклет по пътищата, което трябва да носи забавление на самия водач, както и да е безопасно и отговорно за всички участници в движението, както и за всички хора, които гледат отстрани. Като дългогодишен състезател по мотокрос и в момента инструктор, искам да кажа колко важно е използването на защитна екипировка, когато се управлява мотоциклет. Забелязвам, че много млади хора карат мотоциклетите си по улиците без предпазни каски. А това е много опасно и понякога може да им коства живота. Искам да отправя един апел към хората, които управляват мотоциклет по улицата. Слагайте си предпазни каски, защото това може да ви коства живота. Другото, което бих искал да кажа, е, че мотоциклетите, които наблюдавам, които карат по улицата, са доста мощни и много млади хора не се съобразяват с това нещо. Нямат достатъчния опит и това също води до доста опасни инциденти.